мода, талант и много стил в Югозападен университет Неофит Рилски. Здравейте, казвам се Светослава, трета година студент по мода в Югозападен университет Неофит Рилски. В момента нося тоалет на Таня Велева, четвърти курс по мода в Югозападния университет. Ревюто се подготвя, доста модели, доста момичета са в момента тук на линия. Имаме за първи път детска мода, изкарана, ще се покажат много дечица с много красиви рокли и се надявам много да ви хареса. Преди началото, последни приготовления, финални детайли и онова вълнение, което се усеща секунди преди светлините да се включат. I'm really excited to be here. I really love the clothes. They're amazing. The creators did perfect work. And I hope it will go really well. Здравейте, казвам се Анджелина, студент в Югозападния университет Неофит Рилски. Нося дрехите на Татяна Койтощукова и съм изключително доволна от нейният стил и мода. А после дойде моментът, в който идеите оживяха на сцената. Смели визии, оригинални колекции и много характер във всеки детайл. В този момент университетът не изглеждаше като университет, а като истинска модна сцена. Студентите показаха, че модата не е просто дреха, а начин да разкажеш история. Аплодисменти, емоции и много вдъхновение. Така Югозападен университет Неофит Рилски отбеляза своя 50 годишен юбилей.